Здравейте! Днес ще си поговорим малко за това как може да защитите вашите акаунти във Facebook, Google, Twitter и така нататък. Тъй като напоследък зачестиха доста случаите, в които хората започнаха да се оплакват от така наречените хакнати акаунти, я през поща, я през някъде другаде, и загубили всичко, информация и така нататък. Затова аз препоръчвам да се настрои, да се настрои вашия акаунт като с втори вид аутентикация, two-step, така как се нарича, всякъде различно. За да имате освен едната единствена парола, която най-вероятно ви е 1, 2, 3, 4, 5, 6 или част от егенето или нещо такова, хубаво да имате втора степен на защита. Втората степен на защита обикновено се извършва по няколко начина. Тя може да бъде чрез подобна на тази програма, която показвам в момента на дисплея. Това е програма, която може да си инсталирате на вашия телефон. След като я стартирате, там излиза едно кодче, което вие трябва да напишете в Facebook, за да удостоверите, че това сте вие. Това, разбира се, става на устройства, които до сега не сте влизали. Нали? Там, където сте влизали, няма никакъв проблем. Но ако някой друг се опита да влезне във вашия акаунт, ще му трябва този код, така наречен код. Сега, недостатъка на тази програма, както пишат долу хората, че програмата е велика, докато не си изгубиш телефона или не си го продадеш, или не го ресетнеш и така нататък. Тогава се губят всички видове настройки. Тук един се оплаква, че си е загубил, не може да си трансферне данните към друг телефон, загубил една камара акаунти и така нататък. Но докато това не се случи, тя работи. Пробвал съм я, наистина работи. Другия начин за двустепенно удостоверяване е чрез SMS. Сега ще ви покажа още един начин. Тук във Facebook, например, във Facebook, отиваме тук на иконката на вашата глава, настройки поверителност. След това настройки. И тук на защита и вход намираме двуфакторното удостоверяване. Ето го тук, двуфакторно удостоверяване. И тук пише, използвайте двуфакторно удостоверяване, при мен е включено, нали, така нататък. На редакция, отстрани на редакция, тук трябва да си въведете данните отново, паролата. Ето може да видите как имам аз приложение, този Google Authenticator, чрез който мога да си въвеждам някакъв код, ако влизам в друго устройство, от друг компютър, друг телефон и така нататък. И аз съм добавил още един начин на защита, който е хардуерен ключ за защита. Това е USB устройство, USB девайс, който е включен веднъж във вашия компютър, нали, позволява вие да се удостоверите чрез него, т.е. който няма този ключ, нали, де-факто да го държи в ръката си, няма как да стане тази работа. Ето, сега ще ви покажа, това е този ключ, аз използвам, ето този синичкия. Фирмата е Ubicoli, как се казва, не знам, че беше някаква шведска фирма, която оттам ми го изпратиха. Този ключ може да има USB Type-C или пък обикновено USB, зависи от това какви, нали, порто имате на вашия компютър. Включвате го там. В момента, който активирате тази защита, той тук светка, казва, докоснете, нали, ключа, вие го докофвате с пръсен тук и цялата работа е готова. Ето ги различните модели, ключове, те са най-различни, какви ли не, големи, малки, с по-голяма сигурност, с по-голяма секретност, по-малка секретност и така нататък. Даже мисля, че в началото на главната страница някъде имаше някакво кратко видео. Ето го.
тук докосване, а има и NFC, значи може да работи с телефони. Ето, слагаш го отзад на телефона, само го допирате. И всичко е 6. Този ключ е, според мен, вече почти задължителен, защото просто ако използвате стари пароли, които по някакъв начин са компрометирани и така нататък, повечето от вас най-вероятно го правят, добре да имате втора защита. Значи това видяхме къде става във Фейсбука. В Google също има, ето го, акаунта на Google, потвърждение в две стъпки, ето го ключа моя. Има и опция за телефон, през телефон, нали, гласово или текстово съобщение на номер или резервни кодове, които може да си генерирате тук 10 резервни кода, да си ги печатите на лист и да си възстановите акаунта с тях. Това нещо също е добре да го направите, нали, ако нямате други възможности за сега. Защото един път откраднат акаунта, много трудно, особено във Facebook и Twitter и така нататък, може да се възстанови. В Twitter също има такава възможност. Тук от още настройки, удостоверение в две стъпки. Ето, тук има през SMS, нали, при мен е изключено. Приложение за удостоверение също е изключено. Аз ползвам ключ за сигурност, който е включен. И за мен това е достатъчно. Вие си избирате какво ще ползвате, но хубаво да си направите някакъв вид защита, защото не се знае какво може да се случи и кой ви дебне. Например, при мен се беше случило наскоро една позната, нали, откраднали Facebook профила, не може да го възстанови, губи всички приятели там и така нататък. Другото, което на мен лично ми се беше случило, не знам как беше станало, някой от някъде се беше опитвал, даже беше пускал някакви реклами през моя профил с нецензурно съдържание и така нататък. Аз получих някакви съобщения през нощта от Facebook, че съм блокиран за не знам си колко дни, че вече нямам право да пускам такива реклами. И въпреки че акаунта ми не беше хакнат, защото от никъде не беше влизано, паролата си ми беше моята си старата, нито сменена, нито нищо. В историята на логовете там, където съм влизал, нямаше други IP-та, освен моите, които си познавам. По някакъв начин бяха успяли да инжектират някакви реклами през моя профил. Не знам как го бяха направили. В този случай не знам дали щеше да ме спаси този ключ, но след това си го купих и вече го ползвам. Писах може би цяла седмица до Facebook, какви ли не форми тук за контакти намерих, но нито един отговор не получих и така леко съм разочарован от тая работа, но те са голяма компания, имат сигурно ежедневно, сигурно имат стотици хиляди запитвания за разни неща и нямат възможност да отговорят на всеки, затова ако вие не се подсигурите, по-добре не разчитайте на тях. Еми, това е от мен за сега. Ползвайте удостоверение в две стъпки. Това е на тия профили, тия акаунти, които го позволяват това нещо. Използвайте го за ваша по-голяма сигурност. До другия път. Чао!